Аз никой не съм бил политик. Няма момент, в който съм се почувствал политик. Разглеждам процесите в тяхната логична взаимообвързаност. Толкова години правим земеделие без напояване. Как се прави земеделие без напояване? Оплакваме се от кволене, не познаваме маса неща, работим по системата проба-грешка, което е най-скъпия подход към търсенето на резултати. И всъщност не правя нищо ново и различно от това, което съм правил винаги, без значение дали съм бил в частния бизнес или в министерството. Опитвам се да консолидирам всички усилия и всички възможности за постигането на по-висока производителност, повече добавена стойност и по-ниски себестойности. За близо една година работа в министерството и вашата така основна визия за работа по цялата агрохранителна верига, какви точно и конкретно политики са нужни, за да може да бъде постигнат този резултат? Мисля, че е пределно ясно какви са нужните организационни решения, но те, за съжаление, нямат нужната нормативна база, за да се случат. Нужна е консолидация по цялата агрохранителна верига от полето до рафта, защото потребителя стига до продукти на рафта в магазина. Не може да се делиме на производители, преработватели, при положение, че няма продукт, изключение на плодове и зеленчуци, а и те от градината не скачат директно на рафта, минават през подготовки, опаковане, логистика. Така че тази цяла агрохранителна система трябва да функционира като едно цяло. Това е най-важното. За да се случи, е нужно коопериране. Нужно е обединение, както вертикално, така и хоризонтално, тъй като в аграрния сектор, от аграрния сектор, нека да не си мислим, че става дума само за земеделие, става дума за цялата верига, повтарям го отново, от полето до рафта, до масата. Всеки един процес има отпадък, който е суровина за друг процес на преработка. Наричат го кръгова икономика, наричат го безотпадна технология, но ние пилеем много средства, а това са пари. Това е едно кратко описание на начина, по който можем да постигаме по-добри себестойности, като не разпиляваме. Не може да палим вълната, да я загробваме и да ни намерим приложение. Да, качеството на вълната ни е ниско, защото нямаме мериносови овце. Не става за тъкани, не става за прежди, но става за много други неща. Ето в това отношение науката може да ни помогне. И оттам ще стигнем до обеми, дали и доколко това ще е рентабилно и си струва да се инвестира в такава технология, но това са допълнителни въпроси. Първо ние трябва да знаем какво може да се случи. И оттам нататък, вероятно, тези нископродуктивни животни пък ще бъдат продуктивни на ето такъв материал. Така че има много какво да се работи, но трябва да се обедини бизнеса, трябва да се обезпаразити от хора, които не произвеждат и само кръщат за субсидии и искат още. Тези трябва да бъдат тотално изолирани и не трябва да съществуват, защото пречат на целия сектор. В край на краищата земеделието не е възникнало за да се занимават хората, а за да изхранва хората. Както каза един мъдър човек, бе, винаги земеделците са хранили държавата. Ние, що имаме земеделци, дето искат да се хранят от държавата? Това го казвам смело, защото не е нормално да има хора, които ако трябва да се хранят или ако някой трябва да се храни само с произведената от тях продукция, мисля, че много бързо ще усети силата на глада. Така че докато не започнем да правим и повече продукти с добавена стойност, а не просто да изнасяме ябълки, домати, чушки, зърнени култури, да, по цялата агрохранителна верига
има място за още добавена стойност. Нормално ли е Испания, Италия да внасят от нас зърно, Холандия и да ни внасят не само мляко и месо, но вече и готови продукти? Ето за това става дума. Както казват учените, които имат покритие на кариерата си, на капацитета си и на базата на това покритие на нужното самочувствие, не е нужно на нас, Европейския съюз, да ни казва какво да правим в земеделието. Ние можем да му казваме, само че това трябва да бъде научно обосновано и отстоявано от нашите политици. Ние се бориме срещу така наречените субсидии въди, срещу така наречените играчи, които по всякакъв начин се опитват да използват ресурса, който е насочен за развитие на българското земеделие, за модернизиране, нали, по такъв некоректен начин. Но всичко това нещо просто ще си мине своя естествен път и ако наистина и държавниците това нещо го осъзнаят и проумеят, нещата ще се случат много лесно и много бързо. С какво стопанството на фамилия Цекови е добър пример? Ами с много неща. Той е целенасочено. Цветан Цеков е възпитал сина си, пратил го е да се учи където трябва. Върнал се, тук е работил усилено. Гледам, че малките му сестри и те са вътре в стопанството. Т.е. това си е един подчертано фамилен бизнес. Със сигурност има и допълнително персонал, но то не е възможно. Но това, което виждам тук, е много впечатляващо. Тези градини на мястото на бивши пасища. Тук никога не е имало овощни градини. Това е голямо постижение и, както чухме, академик Атанасов му обясни кое е голямото предимство. Че това са обогатени почви, вследствие на това, че са били пасища, не сте изтощавани от някакво интензивно отглеждане на други култури и всъщност климат, въздух, надморска височина, всичко е много добре премерено, но това, което мене ме изненада, че той в началото е ползвал за консултанти сръбски специалисти, при положение, че България е водеща в световната аграрна наука. Очевидно има нужда от това да срещаме по-често аграрната наука с аграрния бизнес, да почнат да общуват постоянно и да са си взаимно полезни. Създадоха се две аграрни камари, едната от които е доста така по-видима и по-активна. В тая посока вие удовлетворен ли се чувствате? Не. Не, в България една, трябва да има една аграрна камара и трябва във всеки бранш да има една браншова организация. Добрите примери са много и около нас, и в Турция, която е извън Европейския съюз, и в Унгария, от която най-много внасяме мляко, а пък се оплакваме от Украина. И най-така яркият пример е Австрия, Холандия, Франция, Италия. Голяма част от контрола се извършва от тези камари. Голяма част, примерно в Унгария, тази камара отговаря изцяло за защитата срещу градушки. Голяма част от различни лицензионни и разрешителни режими се извършват от тези камери. Тоест, тези камари поемат онова, което държавата върши не толкова добре. А те го вършат перфектно, защото има контрол между конкуренти. А при контрола между конкуренти няма място за корупция, няма място за компромиси. Там са безкомпромисни, защото конкуренцията на пазара е безкомпромисна. И на пазара се успява единствено и само с спечелване на доверието на потребителя. И те за това се грижат. И не допускат продукти, лаборатории имат, контролират. А ние се оплакваме се от Българската агенция по безопасност на храните. Много пъти съм казал, целият китайски народ да назначим в Българската агенция за безопасност на храните, тя не е в състояние да извърши този контрол, който могат да извършат съответните браншови сектори помежду си. Искате да кажете, че още доста път трябва да извървим, за да стигнем до
Той е пазарен принцип на структуриране. Ами ако всички политици, които се борят за доверието на избирателя, осъзнаят, че сме застрашени от глад при спиране на вноса поради каквато и да било криза, каквато въобще не е много трудно да си представим, че е възможна след COVID-пандемията, след различните пандемии по животните, след войната в Украина, след земетресението в Газиантеп. Видяхме за 24 часа спря вноса и тук настана паника и всичко тръгна към Македония и към Албания да търси плодове и зеленчуци. Ние наистина, ако спре вноса, след 3 месеца сме обречени на глад. А имаме всичко. Имаме прекрасна природа, плодородна почва, вода в изобилие, която толкова трудно ползваме за земеделие. Без вода не може да има земеделие. Имаме страхотни производители, имаме наука. Всичко имаме. Всичко имаме. Трябва ни организация и осъзнаване, че наистина, ако не вземем мерки, да си произвеждаме сами храната. Друга е темата, че това е най-здравословната храна за всички, които сме тук в тази страна. Сме застрашени от глад. Колкото и да ме критикуват там разни псевдоанализатори, има един икономист, който и във вашето студио каза, че плаша хората, че обиждам земеделските производители. Аз не обиждам земеделските производители, напротив. Аз безкрайно ценя тези, които произвеждат и работят почтено. Аз критикувам, не ги критикувам, аз искам да ги няма субсидиевъдите, които са паразитите в земеделието. И затова казвам, че нашето земеделие се нуждае от кардинално обезпаразитяване. Хора, които не произвеждат нищо или произвеждат минимално, а приходите им от субсидии са по-високи от приходите от реализация на продукция. Тези трябва да ги няма. Кои са ценните уроци, които ви даде опита като министър? И добрите срещи, добрите примери? Сега, може би най-важният урок е този, че си въобразявах, че като вляза вътре, ще мога да консолидирам земеделските организации, ще мога да променя много неща, които не ми харесват. Това не е по силите на един министър и даже на много пъти чух, че ето и тоя нищо не направи. Ами след като и тоя нищо не направи, поредица от министри са имали същото желание и не са го направили, значи какъв е извода? Това не е по силите на един министър. Парламент ни трябва. Осъзнат, консолидиран, национално отговорен, който иска да постави българската агрохранителна система, нейното изграждане и поддържане като национален приоритет. Това е най-важното, което трябва да разберем. Че без да стане национален приоритет българската агрохранителна система, ние сме под риск от глад. Успяхте ли да видите в срещите си с производители, с хора от бизнеса, какво е бъдещето на българското земеделие? Има ли млади, амбициозни, иновативни хора? Ами, моята голяма надежда е в младите, амбициозни, образовани, иновативни хора. Това е нашето бъдеще. Не е в закостенелите мозъци, дето казват, ти ще ми кажеш, аз това го правя така 20 години. Ти 20 години може да правиш нещо грешно. Затова сравни си часовника, свери го с хората, които върват напред. Виж младото поколение, обърни му внимание, дай му път. Това е нашето бъдеще, младото поколение. Такива като мене вече трябва да отиват в страни и ако някой прецени, че има за какво да ги потърси, да сме на линия. Но не и ние да налагаме какво трябва да правим младото поколение. То много по-добре от нас знае, защото вече е много маркетингово ориентирано, много пазарно ориентирано, знаят как се прави, правят го, показват го и имаме такива страхотни примери.